И здравейте хора, аз съм Беги Митака, т.е. Иван, който ще яде. Сложи още малко, чили. Още малко сложи. Добре. Който ще яде. Който ще яде един тон чили. Да, аз не го е зирман. А това е зирман. Ето това е зирман. Обаче това далеч. Сега първата хапка на Ева. Яш. Ела на чешмата, ела на чешмата, ела на чешмата. Бързо, бързо на чешмата, човек. Ела на чешмата, бе. Глупа. Бързо на чешмата. Ай към чешмата. Докато стигнем, трябва да си го изял. Да. Ти ще го накараш да умре. Okay. Вземи, че ти не носиш нищо, аз нося телефон. Ние снимаме професионални влогове с телефони. Аз съм професионален. Обичайно. Обичаш на чили. Ще го взирам. Значи този път прекалих с чилото. Той е прекалил с чилото. Ти много ми говори. Сняпаваш. Не. И без това не съм качвал нищо от 3 седмици. Та, за което... на всяка седмица, когато не е качил нищо, на мен дава по 5 лева. А, аз ти давам по 5 лева? Да. А, да бе. Забравих. Това е лука, бе. Лад, някой тук е здраво спал. Той ще се... Той ще умира. Как е? На вкус. Люто. А на мирис? Люто. А на нещо друго? Люто. Люто. Аз преди много вече да ям люто. Обаче, това има... Една жена човек казва, гледай, гумата ти е спукана. А, не е моя колега, не е тързула. Иляне! И това е. Не е това. Ти не снимаш, нали? Снимам. Яде ли бе? Айде, яш от селото. Яш. Не, ти стиска. Не, сега как се правиш и го повръщам. Не, ти стиска. Мами, че му застиска, след малко ти му стане лошо. Ти го заболи вече. Не си бъркай в носа, бе, Зеро. Между другото, Марията май му е паднала. То да постоянно му пада, пада не, велика. Не, не му е паднала. Човек, че му превеш гумата. Ще му превеш гумата. Гейте. Ще си не с пуканата гума. Пукана. Знам. Да направиш. Негова е колева, аз не ме интересува. Ти това ли караш? Да. Това ли караш? Изясвам салфетката. Хора, при малко видяхме един нахъсен човек с ножица. Да. И беше страх от него. Много ни беше страх. Този имаше ножица. А, аз не бях там. Да, защото той... се изгуби. Се изгуби, да. Загуби се в собствения си квартал. Абабали! Абабали! Някъде го боли, може че мозъка му превърне. Помниш ли? У нея още си изживял детството. Ебат, някакви стиропорени неща се бият. Да, бият се като малките деца с пръчки, са на по 15 години. И те още си изживял детството. Той е зиро, мамо, какво е името? Аре, ако беха в гората, после съм съгласен. Там ще е по-яко. Ще отче е по-яко. Watching cute. Лего. То няма да го яде до утре. 15 минути клип. Миля ми човече. Не, аз... Да, 15 минути клип. Кой ще го гледа? Ще се намери някой. Гледате сега. Как се мъча? Наша факултет е цигански, да знаете. Факултета е над нас. Ние сме в Красна Поляна и не сме в факултета. Ние пече на лага. Ние сме... Ей! Качи се на един бордюр, наша зирома и един дядо. Тука се седи, бе, магаре! Не! Я хвани... Стани видеоменеджер за малко.
Видеоменеджер. Е, тук е един бе. Бе. Го правите, бе. Не се разходи като нормално, бе. Ще ти падна кюфтето. Аз им чувствам, че ми е сън. Ти ще падне с кюфтето. Това е колелото на стиля. С пуканата гума. Мисля, че личко разбрах. Дай, пазар. Чето да бъде си само да изям. Обърни се, бе. Да ти изумна сандвич. Надривши. А, не си. Да, за нищо. Ти пък кога знаеш как се борави с петес? Е, който каза, че това е лъжа? Да си духа супата. Да. Вчери се осменя кетчуп. Даже видяхте. Мислите в началото на пъпи. Колко си па? Ама аз май, че не мисля много. Така че... Ох бе, пази се, място за фотография. Айде! Няма да го изтъде, целото аз ще трябва малко кулишка. Само е! Само е! Вижте колко е зле процедурата. Да. Само! Ако си има едно това малко спустойки, на това не ще не Леко бе, Бласнасов оператора. Пъти шмата бе. Абе. Ти се ме откача. Ето го зерото пак за катери. Ти си много обрасал бе моето момче. Знам. От два месеца съм се постригал. Аз се постригах вчера. Аз ще му стълка на лукс. Леките и сапорите ми течат. Чето съм готин. Снимам. Аре, поеми малко фотографията. Къздава хора, ние съм фотографията. Лихите ми се чуят. Не ме интересува. Но няма да се чуваш. Ма не ме интересува. Айде, всички да хухаме. Тихо, че изпуснахме господин млад менеджер. Ей, млад менеджер. И видяхме, че свърли нещо в кофата. Не. Не, той не свърли хляб. Е, айде ще го преглътнем и изяде половината. Абе, намокри ми телефона, бе. Не интересува, бе. Па да не ти водостойчива работа. Водостойчива? Откъде знаеш? Знам. Не знаеш правилно. Не е водостойчива. Кой може така? Значи, да знаеш, че ние снимаме професионални влогове. Да, аз съм стилян. Айде, знаеш, че... Всички го разбрахме, че си стилян. И тук няма никаква лъжа. И тук няма никаква лъжа. Като бусайлоте. Да. Няма никаква лъжа и си слага няма лъжа и си слага захар вместо сол. Ама това си лечеше, че е захар. Аз, да. И не знам, що му викаш бусайд, като е бусайд. Бусайде. А, да, уна, тук е трябва. Сайдера. Къде трябваше да изяде цяла филия с такова, да, с сол ли? Да. Не филия с сол, филия с... С сол, но и той изяде с захар. Това филия с захар също си е помил. Ма не филия, бе, лъжица. Да, ма по-страшно филия. Не, трябваше да изяде филия с паста за зъби. Да, с паста за зъби, да. Ти дай, ма вие не може да говорите толкова. А ти дойде ли 8:30 днес? А ти дойде? Аз дойде след. Ти? Стилан умира. Зерото си върти тук. Иго. Ако се редиш и умрем. Всеки момент. Зерото се бута. Там станам бутаница на чешма. Базна усмивка. Гледай. То умира. Защо уби приятеля ми, бе? Зиро. Тихо, бе, има да ми връща 4 лева заради този сандвич. Аде ми колко усмира то. А, е такъв сандвич. Не изяде тя сандвич с чили, не. И между другото е спукана.
Ядосай се! Срути тука всичко! Стивам рути пазара! Дай, аз ти дам колелото да му се изнервиш! Това ще стане яд клип! Стивам рути пазара! Не! Да! Това не ще го виждаме на клип! Но, време да ви покажа! Ай, най-сетне ми ти си купи хубав телефон, който става за камера, iPhone 5S. Не, тате ми го. Да. Бачу. Защото най-накрая тате се сети да ми вземе каквото искам. Абе, ей! Не знам. Човек! Супер съм, бе. Ето тук е гейминг зал. Да, не ви се вярва, но и аз не го знаех доскоро. Това е, бе. Това червеното с прозорците е гейминг зал. Това е гейминг зал. Дрън ти е гейминг зал. А, влезни да видиш. А, ще влезе. С компютри. Влазим в хода. Ама е левче в хода. И хора, това мисля, че ще е за този клип. Стилян изяде люто. И приключваме с продуктово позициониране. Нисан.